Дами и господа, само до преди няколко дни шансът днес да коментираме нов кабинет изглеждаше голям. Всичко като че ли беше готово. Предложението за министри трябваше да дойде от ГЕРБ, а подкрепата основно от ДПС. Търсеха се още гласове, което роди много съмнения. Отцепници от друга партия ли ще бъдат изнудени или пазарувани? Игра с кворума ли ще има? Или ще се появи подкрепа, която да е автентична, по убеждения? Политици, анализатори и наблюдатели чертаиха различни сценарии. Но човешкият ум е устроен по малко по-различен начин. Когато гледаме на събитията през призмата на миналото, можем да видим ясно знаци и процеси, които да ни помогнат да си обясним защо нещо се е случило по начина, по който се е случило. В този смисъл, думите на почетния председател на ДПС Доган в ранните часове на изборния ден се оказаха знакови. Пред репортер на Дневник, малко преди да гласува в столично училище, Доган заяви: на този етап не виждам трайна формула за управление на страната. Това беше първия знак към актива и депутатите на ДПС. Втория знак дойде в деня на гласуването през Рамадана Талай. Всички видяхме какво последва. Само за няколко часа настоящия съпредседател на ДПС Пеевски остана без една трета от парламентарната си група. Това не само, че не се беше случвало на ДПС, но не се беше случвало на нито една партия в историята на българската демокрация при толкова важно гласуване. Много партии са се цепили, разделяли, но не и по този начин. Каква ще е съдбата на ДПС, нейните ръководители, бизнес крила, ще става все по-ясно и доста публично. Версиите и тук са различни. Или ще станем свидетели на разцепване, битка между почетен и назначен съпредседател, или ще има преговори за мир. Но както знаем и от войната в Украйна, много зависи коя страна какви предварителни условия поставя за начало на преговори и кой с какви оръжия разполага за натиск за приемането на тези условия. Историята показва, че във военното дело, както и дипломацията, мирните преговори започват непосредствено преди обявяването на капитулация на едната от воюващите страни. Много е вероятно да станем свидетели и на нов момент. Опит за съставяне на правителство, каквито заявки виждаме в последните 24 часа. Това ще е основна тема и на днешното ни предаване, но много е вероятно да гласуваме и за седми път. И тъй като отново като мантра започва да се повтаря думата евроатлантизъм, по начин по който тя тотално се компрометира, си мисля, че Русия не печели, защото България нямало да има евроатлантическо правителство. Стратегията и на нашите американски партньори да работят с всеки, който се закълне с честна евроатлантическа, също е доста сгрешена. Не е достатъчно да кажеш трижди по новините: евроатлантик съм, евроатлантик съм, евроатлантик съм. Русия печели винаги там, където няма независима съдебна система, където правораздавателните органи се използват за репресия, а корупцията е пропила отношенията между властта, институциите и обществото. Всеки корумпиран е зависим. А зависимостта му може да се предава от човек на човек, организация на организация и държава на държава. Не се зависим от едни, утре от други. Но най-много губи България от слабата държава, от слабите институции, регулатори, безличните служебни правителства и всеобщото усещане, че всеки може да прави каквото си поиска. Това очевидно искаха да спечелят и други държави, без да се интересуват особено какви вреди нанася това на обществото. Единственото важно е какво печели или губи България. Защото това е нашата страна и ние и нашите деца живеем и ще живеем тук. Тънки политически сметки белязаха хрониката на едно предизвестено пропадане. Още един лист от календара на битието на политическите лидери, които получават поредното доказателство, че тяхното време може би свършва. И не заради изборния резултат или гласуването в Народното събрание, а заради вече хроничната им невъзможност да убедят обществото в добрите си намерения и истинската визия за България. Визия различна от всички тези характеристики, които направиха българските институции толкова слаби, а голяма част от обществото толкова отвратена. Вие сте с 120 минути. Аз съм Светослав Иванов. Добре още.